Така, здравейте. Това е Orcs Must Die 2 и тук при мен е PewDiePie. А, искам да кажа, че се чаки. Ох, обърках. Майко, колко се забавен! How's going, Escoquan TV? My name is Rose! Розалинда! И сега пускаме... And today! И сега пускаме яката игра. Да, айде. Майко, ще разпит. Ще разплача. Мале, имаме само 3 места. А, не че сме играли. За първ път играем. Да. О, да, сигурно вчера сме играли и сме пробвали там 3-5-6 пъти мисии. Искам нива да кажа. Майко, колко сме запомнили. Значи, на Rift Point-овете, дето пише 20 горе в дясно, ако умрем, взима по 3. Това е. Да знаете. Да. Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more. They were coming for me. Once I was their queen, now they would be my doom. Then, out of nowhere, a new rift? It was different, fragile. I felt a trickle of power returning, barely there. Not enough to mind control even a single orc. Still, the rift offered an escape. As soon as I stepped through, I saw... Chip! Standing right in front of me with that ridiculous grin plastered across his face. I only had one thing to say. Run! Dude, вчера не бях го видял. Бях прекалено развълнуван. Гледай сега твърката. Така, сега. Destroying. Така, окей. Значи, аз съм с пушката. С пушката ли да съм, не? Не знам. Аз взема някакъв став. О! Нямам това... Кое? Дето от земята излиза чиповете. А, това по-късно ще го включим. Би съм в следващото ниво. Не остържи нещо. Ами, кога да взем тогава? Ай, това. Така, ще взема флор трап, дето замръзва. И... А, той го нямам аз. Да, тук се по-различни малко айтемите. Е, това е той грешец. И това лоу трап. Ай, това го нямаш, да. Спрей с асид. Такова отрова. А, не, киселина. Да, разяждам ги и ще ги замръзвам. Добре, давай. Еми, значи целта е, за тези, които не знаят, да си поставим капитаните, майко, капаните и да не допускаме орките да дойдат, да отидат те. Ти трябва да покажеш, защото аз няма как да покажа. Какво да покажеш? Не трябва да стига да дойдат там светлината. Значи така, орковете идват от тук, за тези, които орките. Не знаят. Орките, да. Аз го казах. Орковете. Орките, така. И тази... Тези точки, линии, не знам какво са, показват на къде ще ходят. И не трябва да ги допускаме да идват чак тук. И ако минат около 20 орки... Губим! Да. Ура! Така, сега тук да... се чуя, дали да сложи едно такова? Чакай сега, това на къде ги праща? Назад. Назад. Тук няма ги прати. Окей, еми... Ай. Аз съм с пушката, ти с какво си? Омали, колко малко здраве имаш. Моля? А, да! Wow. Имам някаква въобще пречица, вибратора на пречица. Ето сигурно ще си такъв... Много мана ще имаш, предполагам. Да, имам повече мана от тебе. Ще верим. Е, вътре го служа, вътре го служа някъде. Така имам двечки. Двечки. Е, така. Добре. А, още да имаш? Не, нямам пари. А, окей. Ай, пускам. Добре, и аз. Сега ви имам на таз уменията. Ай, ти няма мога го има за 5 минути, да не? Май, без тези трапове долу. Ооо, мен!
иначе след всяка игра ще печели мини черепчета. И с тия черепи ще мога да отключваме нови неща. Да, оръжия, трапове, да апгрейдваме. По-силни, да. Да. Така. Те, които се гледат първата част по принцип. Моята пушка по-близко пък. Ванката му се стреля като снайпер. Снайперист. Хулиган. Моята е гад, защото ако не ги оцеля... Стрем, като само че съм с някакво лазерно пистолетче. Пиум, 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 пиум. Това какво прави? Уху. Тия сърчица ги кара да се прасват. О, езе, добре, добре. Okay. А, един беше останал. Те, ще слагаш ли цигля? А, аз ще оставя за последната вълна на про. Сложи. О, как го замрази. А, това от... Аха, ясно. Това от капан? Да. Добре, това поне ги изхвърля добре. О, как ги мятам навънка е много добре. Твоето какво е? Дясното? Кое? С дясното копче, какво ти манкията? Е, това прави. Някакви сърши са. Замайва ги, да. Аз мисля, ще ги пръсвам. Прасвам от любов! Лично не сме играли дърт. Така. Така. Окей, сега. Да пазаруваме. Тук ми се да сложа и такива. Те. За всеки случай. Ама те до тук не, надали ще стигнат. Аз така ще наспамя малко тук. Еми, то те някъде ги само. Ами аз съм готов, значи. Какво? Или ай, чай, аз тук ще сложа едно. Малко тъпо изглеждам. А, чакай, аз не бях ли сложа тук? А, не, там съм, уф, така. Не, те до тук надали ще стигнат. Как сме спамили тук. Някакви климатици на всяка. Ай. А те с как минават мамичката ви? Къде? А те до мен беше минал един. Добре, добри капа, значи хубаво, че избрахме различни. Да. Това със замръзването е много по-яко. А, стигнаха малко по-напред, браво. Сладко. How cute! Айде назад, моите момчета. Ах, ти заболя ми пръста. Еее! Ура! О! А! Що не е 4, бе? А, що не е 5? За да ни дразнат.